Индикаторът, който ще разгледаме сега, се нарича RSI – Relative Strength Index, създаден от Уелс Уайлдър. Целта на този индикатор е да се изобрази цялостното движение на пазара. Подобно на стохастик, тук отново има линии, определящи нивата на свръхизкупеност и свръхпродаденост. Те са съответно на 70 и 30%. При този индикатор могат да се наблюдават и тренд линии, както е посочено тук и тук. Тук също може да наблюдавате и дивергенция. Първичен сигнал за покупка имаме при пресичането на линията на индикатора с линията на свръхпродаденост. Вторичен сигнал за покупка имаме, когато линията на индикатора пресече линията от 50%. Сигнал за продажба има, когато линията на индикаторът излезе от зоната на свръхизкупеност и пресече линията от 70%. Вторичен сигнал за продажба има, когато линията пресече 50%. RSI се изчислява последният начин. RSI е равно на 100 минус 100 върху 1 плюс RS, където RS е средната стойност на up closes цената върху средната стойност на down closes цената за даден период. Стандартният RSI е 14 периоден с 3 основни линии – 30, 50 и 70. Включването на този индикатор става последният начин. От главното меню на MetaTrader 4 избираме бутон Добавяне. Под меню Индикатори, Потребителски индикатори, RSI. Отваря се прозорец за настройки на индикатора. Обикновено параметрите са нанесени, но при желание могат да бъдат променени. Стандартно в графит цветове и нива избирате как да изглежда индикаторът на вашия екран. Сега ще разгледаме реални търговски резултати при анализиране само с индикатор RSI. При откриване на позиция Buy тук, до позиция Sell, ето тук, печалбата е 374 пипса. При откриване на позиция Sell тук, до позиция Buy тук, печалбата е 286 пипса.